Значи хора, спрех клипа, защото мама ми се обади. Fuck you! И тука вижте. Ванката спа проти. Не, спа. Значи, сега ще минаваме е така. С качулка. Не имате качулка по дяволите. И правим е така. Алай ба. Ох, ето. Мале, добре, че беше дървото. Хора, гнездо пак. Вижте, погледни към мене, бе. Гледайте как се минава. Стабилно. Внимавай е тук. И сега правим е така. Шлунгър. Правим шлунгър. На дървото правим шлунгър. Чухте ли? Шлунгър е така. Пак Не, дръж. Пак да го вземем. Как да го вземем сега? Не знам. Аз ще да го взема, защото съм ти приятел. Сега вътре е с вода и умира телефон. Рип телефон. Е, там е телефона. Piece of shit. Shit. Сега вече се развали. Прибирай го некъде, бе. Пак ли? Ачка. Мале, бате. Пак се бърда на лайна. Абе, махай за тук, бе. Изчезне. Абе, тръгвай, Кира. Базикам се, бе. Там има ли откъде да излезем? Скарай се, къл. Шишенце. Тук ще минаме по тръбата и от този клон или от тук на тук? Оттам, там. Гири, ще аз да вода кампанията да се види клипа. Бако. Гледайте сега пощенско скачане. Пощата БГ е това. Тук сега трябва да правим штойн. Що бе, карами акъла, бе? Имаше тук някакъв паяк. Не! Паяк. Не знам, тук ме лазят с някакви команди. И мене. Не. Това ми запозичава тук. Това не ти ли прилиша на тук? Момчета, вие подявайте как скачате? Еми от тук е там иди. Стъпи е там. Стъпи е там. Не, по-напред. Виж та. Е тук. Мръдни, Кире! Не така, бе! Нещастник! Майната си, как? Е тук стъпни, бе! Майка му. Ауч. Много си зелен. Пак. Много си червен. Гледай към мене с камера. Тук има нещо капаци. Хапаци. Майко! Там има труп, сигурно. На мишка или на... Майка ти е труп. Къде бе? Това не е труп, бе. Аз даже не го виждам. Какво бе? Дърво! Дърво, писов, шит. Писов! Държат. Шит. Какво бе? Дърво расте. Не, това са лайна. Къде е, бе? Ей, тук отдолу. После ще ти покажа на клипа. Мали ба... Те... Тук са. Мали колко много сме извървени. Има още много. Има още малко. Как ще ти затворя устата? Абе, снимам клип, бе. Не ми пука. Ще навреде там, тук е в тази локо. Ето, обещавам, няма да скам, докато не се удави. Много филми гледаш. Знам. И отне. Коца, ще боли око. Тук е бано. Ох, shit, bullshit. Какво бе? Ей, това. Виж го. Да, парцалник. Майка ти е парцал. О, тук има дупка също. Ай! Тарантули? Не. Еп. Има ли? Еп. Има и яйца. Коца. Ама, внимай сега тук не се излизгаш. Има сипичка тук вече. И за пак, браво бе. Снимай на мен. Не се излизга тос. Тос тук не се излизга. Нито един път не се излизгах и взех два телефона, Да. които са пълни с лайна. Пълни с лайна. Аз ще видам тук, бе. Знам бе, аз нарочно е така паркур мастер. Пракус. Мастрес. Тукас. Трабичкис. Тук съм най-добър. Да, знам. После съм втори. Тук съм най-леки атлетичен. Вече. Там, бате. Тук. Вижте. Майка ти е дебела. Професионално скачане. Аз съм добър паркурист, защото... Там имаше една стотинка, това е на късмет. Защото поемам хубаво. Аз съм добър. Да, голям късмет, Защото поемам хубави. Защото поемам рискове. Два пъти си изпуснах телефона там да ви пъкна като монета. Чакай сега. Стига, бе, бате. Това не знам какво е сперма.
Боя! Тук е лайна. Чакайте ме, хора. Чакайте ме, че тук. Аз се преплъзгах. Я ги тук, каратистите. Джуки и Джанко. Тук трябва да го спра малко. Не, аз ще правя ханджу-банджу. Тук има ханджу-банджу. Тук панджу-панджу. Тук ханджу-ханджу. И тук лайна. Лайна. Къде? Окей. Това е много малко. Така, Алекс, мина. Виж си къде Бате, тук малко ме базес. Тук се чупи. Чупи се. Кръка ми е умрел. Тук е лайновозен път. Жив съм. Хора, жив съм. Кона ми помогна. И съм жив. Жив съм. Кона ми помогна. Не съм в лайна. Няма май така. Чакай, пазец. Телефона ми смърди на... Лайна. Ево тук да ме снимаш. Тук прескачаме метри и смърди на локва. Чакай се. Тук смърди. Лайна, пати скок. Аз съм втори, бе. Аз ще оправя. Абе, тук кой те залъгва, бе? Ах, каква правиш? Тук се плъзга, хора. Нема живеем. Тук, знаеш, що правим сега? Ханджи-банджи. Не, виж. Тук трябва да е. Ханджи. И тук са ебем си майката. Тук ханджи. После банджи. Къде, бе? Тук ханджи-банджи. Минаваме като ханджи-банджи. Тук има някакви лайна. Телефона ми умре и стана лайна. Майнак! Бах, ти растенията тук, бе. Мутирали са. Тук минаваме като ханджи. Тук има някакви гумни отгоре. Това ме притеснява, защото има нещо. Тук имаше едно малко лайненце. И тук има някакво растение, където ядат мравки. Растения, които ядат мравки, Е там. мравоядци. Тук има огромни мравки. Къде? Ей там. Утре в тия сет. Алекс, леко! Не оттам, бе! Не оттам, бе. Тук има някаква тръба, която се фащам за нея. Тук съм аз. Виждам ли се, бе? Виждам ли се? Да. Паркур? Мастере. Паркуре, мастре. Let's go home. Тук какво правим? Ще помагам на приятел. Кире, тук какво правим? От тук скачам, ей там. Ей тук. Тоест. Хабаде. Машус, хабаде. Тук има лайна навсекъде. Само да кажа, само тече вода. Тук има някакъв комар. Не знам, то ще да му хапа. Бати го, огромната мравка. Тук нещо измърда от този храст. Тук нещо измърда от този храст. Чакай. Мършала, Ей, хора, много сме тъпи, бе. Ама и аз съм тъп. Там как ще минем? Ей, гад се ликнеш, бе. Аз? Не. Само да. Само малко. Ще се преплъзнам. Скачаме там, искате ли? Не, просто ще продължим. Там има ли? Откъде? Чак сега. Давай. Казва, че там има бент. Какво бент? Има страшен бент, който там живеел. Някой, който крадел хора. Аз там виждам бутуши всеки ден. Знам и аз. Абе, какво е? Ил, Кире. Какво ил? Какво? Презерватив. Презерватив! Алекс, виж. Презерватив, дам един. Това е някакъв фрейм. Погледнете го. Все едно, виж го на клип. Мъртва жаба. Като мъртва... Аз ще си взимам гущер. Педрас! Сане куро! Гати сане куро! Гати стане. Искате да се кача там? И тук сме на чисто. Не бе, ние трябваше оттам да се качим, бе.
Ей там! Е, оттам! Айде, тръгвай! Не, оттам не можеш да... Там има... Ти от гумите, чичко. Оттам има ли накъде да минем? Не, там е задръсено с наркомани. Пазете се. Кире, дай аз ще мина по. Да, е тук стъпни леко. На двете места. Ще да държи. Там има един паяк малък. Мама не е ни. Ето тук ще мина. Къде, Дай къде? ще държа. Абе, майка ви дева! Вървете малко Не, на не, не, ето го пътя. Е там. При събрат. Аз обърках. Защото там е иска. Не, там е катериме се. Дай ще ти покажа. Това е войната. Добре, бе. Знам. Тук има даже такова. Вижте. Сперма. Да, нещо като сперма. Обаче излета отгоре. И останала отгоре. Да, бе, сега по тази тръба и сме ей тук. И от ей тук ще сме ей там. И там ще се прибра. Ще си бегам след 1 час. Ими тъй. Пай се да скоча. Давай. Ето го, джампариста ни. Ама иначе, дръж. Снимай ме. Снимаш ли ме? Да. Гора, искам нещо да питам. С теб да се храни богатствата. А? Скриеш местата, където се легавиш. Защо? Защото... И там, където аз падам. Да, където. Даже ще имам път. Това пак ще загубя някак. Цигането. Карта. Алекс, свали си чантата и я погледни. Страх ма. А? Страх. А хора, сега гледайте тук. Лайна от всекъде. Буквално лайна от всекъде. Писов. Ето ти това смърди. И якито се джапа. Не! Чак. Погледнете как си джапато. Как може? Как може? Маркони? Ю. На майката, добре. Ай да продължи нашия влог. Виколка и се. Ви колко Комари, бате!